Горалова изработва керамични изделия. От дете тя рисува, но когато се среща с глината, се увлича и започва да се обучава в занаята художествена керамика. Завършва средното си образование в Средно художествено училище Троян. Продължава обучението си в Художествената академия, специалност порцелан и стъкло. От 2003 година упражнява занаята художествена керамика. Преоткрива нови форми, нови техники за изработка на керамичните си изделия. Уникалните й съдове се отличават с изящество, красота и дух. Гранчарството е занаятчийска технология за производство на керамиката, при която глина се оформя в съдове, предимно за потребление. Основният инструмент са ръцете на майстора, който с помощта на гранчарско колело изработва красиви съдове за домакинството, за украса и други. В работилницата си в Пловдив Даниела Горалова предава на учениците си своя занаят, а учениците са на възраст от 4 до 70 години. Занаятчийското ателие по художествена керамика на Даниела Горалова се намира на улицата на занаятите, възстановена и стопанисвана от регионална занаятчийска камара Пловдив.